Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлава в нашия канал. Това е рубриката ни с отговор на един въпрос. Отговаряме в общата енергия на един въпрос. Ако вие желаете отговор на един въпрос в личен план, за вашата енергия, партньора с който сте или искате да бъдете, пишете ми на лично съобщение в Facebook или на blestlovereading@gmail.com. Контактите са под видеото. Сега ще разгледаме енергията на въпроса какви ще бъдат действията на вашия любовен интерес в следващите 30 дни или един календарен месец. Да разберем. Първо подреждаме картите по въпроса. Какви ще бъдат? Оп. Развихлиха се нещата тук. Даже не ми даде да ги разбъркам и вече сме готови. Да видим. Какви ще бъдат действията на вашия любовен интерес към вас в рамките на един месец, който следва. Така, скъпи мои, започваме с това, че този човек изключително много мисли за вас, фантазира за вас и смятам, че тук може да има и телепатична връзка между вас двамата, т.е. и двамата да усещате нещо като сходни, като купнеш, ми идва да го кажа, сходен купнеш за близост, сходен купнеш за среща, някаква сте една фантазия, която не спира да владее съзнанието ви, и понеже тук гледаме предимно енергията на вашия любовен интерес, това, което виждаме, че този човек мечтае, мисли за вас, но не просто защото си казва, седи и си мисля, а просто то е част от него, част от съзнанието му, от което не може да се елиминира тази мисъл. Това, което виждаме тук, е, че той се чуди какво ли правите, как ли сте вие, особено ако има някакво физическо разстояние или някакъв вид невъзможност да бъдете физически заедно в този един месец. Виждаме това, че този човек ви вижда в енергията на кралица на чашите. Ако вие сте жена, този мъж е влюбен във вас. Ако вие сте мъж, то тази жена е влюбена във вас. Тоест имаме такава енергия на любов и дълбоки емоции, които обаче аз не виждам да са ясни за двете страни. Тоест може да подозираш, че други имат такива емоции към теб, но не си убеден в това, защото за това не се говори. Това, което виждаме, енергията на Two of Cups, което още по-силно показва тази връзка между вас двамата, тази емоция и енергия, която протича и в духовен, и в енергиен план, а на физическо ниво сякаш има някакво разстояние, някаква раздяла и нещата са по-скоро като мисъл, енергия и желание, и купнеш, и фантазия, но сякаш не е наживо. Това, което виждаме, е енергията на Page of Wands и Page of Cups, което показва, че този човек ще направи действия към вас, но сякаш като закачка, сякаш като някакъв флирт ще изглежда. Малко по или базово като отношение, или по-детинско дори. Закачка. Така бих го казала, закачка, някаква закачка, с която да привлече вниманието ви, с която да се получи контакт с вас. Очевидно тази енергия тя излиза по-скоро за хора, които или се харесват срамежливо и не са си го показали, или имат някакво разстояние между тях. Да има нещо, което не е много в физическата реалност така вкоренено и е по-скоро на мисловно ниво. Сега ще видим повече. Какви действия ще направи вашия любовен интерес към вас в следващия един месец? Да, това, което се вижда, е, че сякаш до момента този човек се е опитвал да се затвори в себе си и да не изразява всичките тези чувства, които изпитва, тази динамика, все едно да се бори срещу нея, да я потисне. Но това, което се вижда, погледнете, два пъти има кралица на чашите. Това е чувството, желанието,
емоцията, която ще надделее в следващия един месец. И този човек, ако до сега не е правил нищо в посока на това да ви покаже, че наистина държи на вас, че ви цени, че е влюбен в вас, че има чувства, трябва да го направи в следващия до един месец. Просто все едно, че ето виждаме тук глупака седи на скалата, ама не скача. И това е опита му да се резервира, да скрие, но вече е на ръба на силите си. Вече е на ръба на силите си. Да видим енергията на глупака какво ни дава. Какви действия ще направи към вас, вашия любовен интерес в този един месец. Вижте, скъпи мои, дори да закъсне и в този един месец да не направи действията, този човек направо ще се изяжда отвътре. Имаме дори енергията на дявола, просто ще бъде много трудно за него в бъдеще да потиска всичките си тези желания. Ще му бъде трудно да запази баланса, който очевидно се е опитвал да запази и да не показва своята емоция. И след това ще действа. Тоест, дори да има някакъв елемент на закъснение, малко повече от един месец да мине, този човек няма да издържи и ще действа. За да ви изрази своята любов, привързаност, желание и наистина да се освободи самия той от този товар, който носи. Три в капс. Този човек определено се дави в собствените си емоции и определено се чувства много зле от факта, че не ги е изразил към вас. Така че това нещо, то е мъчително и бъдейки мъчително ще излезе в един момент от него. Пак казвам, дори да има някакъв елемент на закъснение, да е малко повече от 30 дни, развръзката предстои. Една финална карта. Какви действия ще направи към вас този човек в следващите 30 дни? Отново има енергията на висшата жрица, която ни показва, че той няма да издържи и ще ви иска, ще ви потърси, ще дори да имате контакти, комуникация и тя е повърхностна, ще се отдаде на желанието към вас и това го виждаме с енергията на The Lovers, която ни показва как да кажа, като едно отпускане в емоцията, като една близост, която е мечтана, желана и болезнено, ако не я получиш. Така че очаквате много-много голямо откриване, разкриване на сърцето и на емоциите на този човек към вас, отпускане и с енергията на глупака да става каквото ще, не мога повече без теб. Това е, което се появява. Между другото, тук искам да ви акцентирам, имаме две жени. Тук имаме една жена на снимка и още една жена тук. Тоест, при някой от вас може да става въпрос този човек тайно да е влюбен в вас, да ви харесва, да има обаче жена до себе си и за това да се възпира. Но не може да спре да мисли за вас, не може да спре да ви желая. И това му носи все повече и повече тежест и напрежение. Така че ще има тук едно избухване на развръзка. До един месец или малко след това. Успех ви желая, скъпи мои. Това беше общата енергия за всички, които искат личен прочит. Пишете ми. Благодаря ви, че сме заедно и до нови видеа. Чао! Blessed love!